Пренасяме се към североизточната част на страната ни, където в Дунавската хълмиста равнина върху нагънат релеф е разположена община Опака, известна с множеството си карстови пещери в околността, както и с множеството си културно, природни и исторически забележителности. Районът на град Опака е бил обитаван от дълбока древност, за което има открити и запазени до днес следи от времето на Първото и Второто българско царство. Според турски регистри, от периода около 1520 година, селото е записано като Опака, което е запазено и до наши дни. Според предания, първоначално селото е било заселено в открита и ветровита местност, но поради множеството набези е било изместено на новото, но сенчесто място, наречено Опакос, означаващо сянка. В наши дни общината е развита структурна единица и еталон за етническа толерантност между религиите, тъй като етносите съжителстват в разбирателство и споделят помежду си съхранените през вековете традиции и обичаи, приети от предците. Централната част на града е изключително чиста и практически уредена, където забелязахме да витае празничната нагласа на жителите, изразена с бляскавата украса на светещата елха, под чиято осанка са оставени подаръците, които най-послушните ще получат в новогодишната нощ. Както винаги, по традиция посетихме кабинета на кмета, който бе удостоен от екипа на предаването ни с връчване годишната награда за заслужил кмет на 2024 година, поради прилагания личен подход на успешен градоначалник, постигнал видими успехи за развитието на общината с уникалния си почерк, тъй като притежава богат административен опит. Ето как бяхме посрещнати и какво още ни разказа за този красив регион от България, който определено се струва да бъде посетен от всеки. Казвам се Венера Шимов, на 47 години съм, женен с двама прекрасни сина. В политиката съм от 2003 година. Започнах като общински съветник в община Опака към общински съвет. След това от 2011 година до 2023 година бях председател на общински съвет в община Опака и 2019 година, октомври месец, с благословията на гражданите в община Опака бях избран вече за кмет на община Опака. Нашата община е една малка община, отдалечена от големите градове. Ние сме на 50 км от областния град Търговище, като принадлежим на област Търговище, и на 60 км от град Русе. При нас живота е по-спокоен. Нямаме такъв голям трафик на автомобили, нямаме такъв шум, нямаме такова замърсяване, както и по големите градове. Хората са по-спокойни. Какво заварихме в нашата община? Започнахме с полагане на асфалт 15 км на територията на община Опака, на територията на селата Гърчиново, Крепча, Люблен, Садина, Гърчиново, Церовец. Енергийно обновяване на читалище Пробуда 1922 година, град Опака, на стойност 1 милион и 200 хиляди лева с съфинансиране от общината и устойчиво възобновяване на сградата на общинска администрация в град Опака. Също така подменихме 500 метра водопроводни тръби в едно от селата, което се казва село Гърчиново, където имаха голям недостиг на вода. Също така успяхме да бетонираме 3 улици в селата Люблен, в село Гърчиново и в село Голямо Градище. Наскоро открихме една много хубава и просторна площадка за нашите деца, която е до 12 годишни ползватели.
на стойност 570 хиляди лева. В същото време успяхме за период от 6 месеца да възобновим и да придадем изцяло нов вид на общинския център в град Опака. Проектиране започваме на двете читалища в село Гърчиново и другото е в село Люблен. Имаме готови проекти за село Крепча. Опитваме се колкото може да проектираме, за да може в един момент тези неща да се случат. Това, за което говоря в момента, на 70% работи. И това е видно от всички граждани на нашата община, за което аз им благодаря. В началото не направихме никакви промени, специално в администрацията, ако говориме, но с течение на времето се наложи да направим една-две корекции в една-две длъжности и това беше. Всъщност целият колектив ми е познат от доста отдавна, работим заедно. Аз като председател съм работил с всички. Всичките са много добри специалисти, реализирали се в своята професия, така че работим заедно. В една малка община хората се познават почти всеки със всеки, тъй като броят на населението в нашата община реалният е около 6500 души. Аз винаги съм бил до хората, винаги съм служил на хората, за това, че хората идват да се молят, идват да искат работа. На територията на нашата община се намира скалният манастир в село Крепче, който е известен с първите надписи намерени, които са на кирилица. Доста хора идват и ние сме тръгнали да реализираме проект, в който ще направим дигитализирано възпроизвеждане на това, което е било като начало с 3D, за да могат, като дойдат хората, да могат да видят точно какво е било в самото начало. Да, за в момента все още се опитваме да задържиме училищата да не бъдат затворени на територията на общината, като училищата в село Голямо Градище, в село Крепче имаме средно училище и в града имаме средно училище до 12 клас, като в средното училище все още учат 180 ученика. Доста хора имаме, които работят и живеят в Германия, но в крайна сметка не са изцяло изселени там, но като гастарбайтер имаме около 1000 човека от общината. Аз съм оптимист в тази посока. Мисля, че ако политическата класа реши да тръгне по един друг път, нещата биха се случили. Нашите млади хора, ако останат тук, ако се изучат, нашите университети са доста добри. И това го показваме в целия свят. Нашите кадри, когато излязат навънка, стават първенци навсякъде и всички стават богати хора. Това на нас не е ясно и се вижда от самата история. Аз мисля, че ако политическата класа се подобри, животът и в малките общини ще бъде подобрен. Но мисля, че още малко трябва да се променят нещата, за да върви България към по-добро. На територията на общината има няколко по-големи фирми, които работят. Имаме мандра в село Голямо Градище, където работят около 100 човека. В село Крепча има кооперация, където работят също около 50 човека. Има доста отворени работни места. Има малки фирми, които поддържат по 3-4 човека, които работят. Също така кооперациите на територията на община Опака, земеделските кооперации работят много добре. В село Горска Облано, в град Опака, в село Гърчиново, в село Люблен. На територията на община Опака също така много добре е развито малинарството. Както навсякъде в цяла България, безводието е проблеми в нашата община. За сега успяваме да се справяме някакси и то с проектирането най-вече, за да може веднага да реализираме тия проекти, защото по изследванията, които са направени, загубите на вода в самата община са от 70 до 93%.
вече на територията на община Опака, специално в града, имаме басейн открит, имаме хотел на територията на басейна. Също така имаме хижа на територията на село Горска Обланово, за която ще започнем проектиране, за да може да бъде използвана пълноценно. Аз мисля, че един мандат не би стигнал човек, който се е поставил много цели да реализира. За още и още не съм сигурен дали бих се кандидатирал, но за още един мандат със сигурност ще се кандидатирам. Живот и здраве. Мисля, че за една година показахме достатъчно мощ, достатъчно работа на нашите жители в общината и те вече го виждат това и го одобряват. Кой беше първият човек посетил кабинета му и какво поиска? В интерес на истината, първият човек, който ме посети в общината, беше тогавашният областен управител госпожа Гергана Цонева и ми даде доста напътствия в административната работа, която ми предстои. Пожела ми успех и още доста мандати. Нашите хора, както всички българи на територията на община Опака, обичат да празнуват и то много. Много обичат да празнуват. Затова тази година, като първа година, като кмет, опитахме се да направим много голямо летно осветление, както и вие сте видяли, вече сте заснели най-вероятно. Преди дни запалихме и коленната елха с най-малките ни жители, децата от детските градини. И те бяха много радостни, подаръци им подарихме. А пожеланията му към съгражданите са? Искам да пожелая на всички в моята община и в цяла България много здраве, защото то е най-важното. Много здраве, весели празници и всички да бъдат успешни. И моето мото в живота винаги е било да постигнем заедност. Не трябва да се делим, а напротив, да спазим това, което пише пред нашия парламент. Съединението прави силата. Освен природно-историческите забележителности на региона, посетителя може да отседне в един от най-атрактивните курортни комплекси с уникална съвременна архитектура, външен басейн, ресторант с невероятна привлекателна кухня и предлаганите разнообразни уникални ястия за всеки вкус. Просторните си оборудвани светли и топли стаи със собствен санитарен възел, мястото, което по препоръка на кмета господин Ашимов подслони, настани и презентира пред екипа ни кулинарни изкушения, приготвени в кухнята на комплекса, разполагащ с над 200 места за посетителите си. Собствениците споделиха с нас притесненията си относно демографския срив и обезлюдяването на региона, което от своя страна води до липсата на млади кадри поради ориентацията им на Запад за по-големи доходи. Вярват, че адекватната намеса на държавата с провеждане на по-либерална социална политика спрямо този бизнес би спомогнало значително развитието на тази сфера. Допълват, че всичко това са постигнали със собствени средства и труд, което би било значително по-устойчиво в времево отношение, в случай, че в условията на евентуалност получават допълнителни дотации от държавата, които биха внедрили за разширяване и развитие на дейността си. Ето какво още споделиха пред камерата на предаването. Здравейте, казвам се Метин Мехмедов Хасанов, собственик съм на този комплекс, който се намира в територията на община Опака, област Търговище. Хотелът разполага с басейн за обществено ползване, хотел и ресторант. В ресторанта предлагаме традиционни български ястия. В хотела имам 10 стаи. Всяка стая си има собствен санитарен възел, има отделно и апартамент. Гостите на хотела са повечето от България и от чужбина идват. Те ни посещават, понеже хотелът ни е доста уютен, чист.
разполагаме с джакузи в хотела. За басейна лятото се посещава предимно тук от местни хора, има и чужденци, тук от селата идват англичани. А районът ни е подходящ за туристи, понеже имаме много чист въздух тук, от всякъде сме обградени с прекрасни гори. Представям моята съпруга Гюлнур, която е и управителка също тук в заведението и в комплекса. Здравейте, казвам се Гюлнур Викретова Хасанова, съпруга съм на Метин Хасанов и съм управител така и на този хубав комплекс. Ние първо започнахме работа с кафе, аперитив имахме. После направихме ресторант. Обаче на съпруга ми имаше мечта да направи комплекс ресторантьорство и хотелиерство. Имаме посещаемост от целия район. Няма работна ръка, понеже младите всички са в чужбина. Малко е трудно с персонала. В кухнята намирам се още, има в кухнята желаещи да работят. И аз работя също в кухнята, помагам. Ние не можем да им платим такива заплати и доходи, както в чужбина, защото нашия стандарт не позволява това. Здравейте, казвам се Розо Хасанова и съм част от персонала на това заведение. Аз съм на 24 години и съм част от младото поколение в България, което за жалост вече напуска пределите на страната поради демографската криза. Искам да направя призив към всички млади, нека се върнат, защото тук има също възможности за нашето развитие. Нека нашите деца да израснат в своята родина, да не са чужди. И пожелавам на всички весели празници, бъдете благословени и здрави! В тези кризисни времена, уважаеми зрители, има надежни и млади и борбени правоприемници, които полагат неимоверни усилия и талант, за да запазят и продължат използваните досега традиционни похвати при отглеждането на основните зърнени земеделски култури за добиването на насъщния. Такава е и земеделската кооперация на град Опака, която вече 30 години със съвременна и модерна собствена техника обработва плодородната българска земя в региона. Тук младият председател, госпожа Милена Димитрова, от няколко години успешно прилага натрупания си професионален опит в земеделието, което доказва по безспорен начин възможността и желанието на част от младите да бъдат успешни ръководители и прилагат управленски решения. Ето как протече срещата ни. Казвам се Милена Стоянова Димитрова и съм председател на земеделска кооперация в град Опака. Кооперацията обработва основно земеделска земя в землището на град Опака. Кооперацията е учредена преди 30 години. Тогава кооперацията става правоприемник на имуществените дялове на правоимащите от ТКЗС Септемврийци, град Опака. Към момента обработваме приблизително 11 800 декара земеделска земя, като културите, които отглеждаме, са ечемик, пшеница, слънчоглед, царевица, имаме малко люцерна, 6200 декара есеници, от които 1400 декара ечемик и 4750 декара пшеница. Започваме с жътвата. Дали ще бъде на есеници или на пролетници. Разтоварваме в трактори с ремаркета, с които се придвижва зърното до стопанския двор на кооперацията, минава през кантара, изтегляме го и след това зърното се разтоварва в зърнобазата на кооперацията и сипва се в зърнохранилището. Намираме се пред зърнобазата на нашата кооперация.
Тук съхраняваме зърното, произведено от кооперацията. Имаме 3 силоза. През 2012 година се е вземало решение да се направи мащабна инвестиция за изграждането на тази зърнобаза. 3 силоза са с вместимост от по 1000 тона. Прибираме пшеница, слънчоглед и царевица и ги реализираме в подходящите за това моменти. Като в това зърнохранилище се изсипва зърното, след това се почиства, отделят се отвевки, отсевки и само чисто зърно попада в силосите. В кооперацията към момента работят 22 човека, като тази година и предходните няколко години имахме по 2 човека от програмите в Бюрото по труда. През годините сме закупили и сме модернизирали машинотракторният парк, като предходните няколко години имахме възможност и инвестирахме доста в земеделска техника, участвахме по програми на Държавен фонд земеделие, по програми за развитие на селските райони, по 2 мерки. Тогава закупихме нова есенна сеялка, закупихме дискова брана, култиватор, пръскачка, 4 навигационни системи. За съжаление, много късно получихме помощта за тях, но все пак получихме финансиране, 50% беше от държавата, защото на практика през 2024 година получихме самото финансиране. Кметът на община Опака е изключително амбициозен човек, много е приятен и винаги се отзовава на всякакви проблеми. Обръща изключително много внимание на населението в Опака. Той е човек на народа. Виждала съм го в четвъртък на пазара сред хората в Опака и друго приятно впечатление, което ми прави, е това, че ходи с личния си автомобил на работа. И изключително много неща направи за община Опака. По случай на наближаващите коледни и новогодишни празници искам да пожелая на всички жители на град Опака, начело с кмета на общината, на всички членове на кооперацията. Пожелавам да са здрави, пожелавам една мирна, благодатна, ползотворна и плодородна и успешна 2025 година. Дано да имаме щастието да се радваме на година, която да ни донесе само хубави неща и най-вече да бъде мирна. По случай големия християнски празник Коледа и Бъдни вечер, екипа на предаването БГ Маршрути пожелава на всички сънародници крепко здраве, много късмет и успехи при всяко начинание, да бъдат бодри и позитивни, тъй като по Коледа наистина стават чудеса. А сега, преди да си кажем довиждане до следващия вторник, уважаеми зрители, вижте рекламите.